2018 и бизнес. Тук в студиото е Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Пренасяме оптимизма като че ли в началото. 2017, ръст в икономиката, добра за бизнеса. Сега очакваме 4-5%, пак говори се за намаляване на безработицата. Експерти прогнозират да достигнем до около 65% на заетост. Продължаваме да търсим кадри, ще растат заплатите. Обаче изкачат и предизвикателства пред вас. Какво сега ви притеснява? Действително това, което казвате, като очаквания за бизнеса, очакваме действително растеж, повече работни места, по-високи заплати, повече производство, разбира се, оттам ще дойдат и работните заплати. Но тези очаквания в момента се така подриват от опасенията за скок в цената на някои основни суровини, на първо място на електроенергията. Много наши членове започнаха да получават предложения от доставчиците на ток, от търговците за увеличение на цената и това започна средата на миналата година и се разпростря се към края на годината до много от нашите членове за повишение на цената от порядъка на 30 до 60%. Какви са аргументите за това? Аргументи не се дават и най-лошото е, че и ние като потребители на електроенергията не виждаме сериозно основание за искане на такова увеличение. Разбира се, тук обикновено се казва, това е свободен пазар, нищо не може да се направи или каквото и да се прави, това е вмешателство в нормалните механизми на свободния пазар, но тук става въпрос за по-добра регулация. Няма сериозно основание, въпреки че се изтъкват фактори като липсата на вода, оттам по-малко генериране от вецовете, необходимостта от средства за удължаване живота на реакторите или да кажем екоизискванията по-високите към тецовете в Маришкия басейн. Всички това са фактори, които естествено тласкат цената нагоре. За нас е ясно, че тази цена ще расте, но такива рязки скокове от порядъка на 40, 50, 60%, ясно е, че те не могат да бъдат въобще преглътнати от бизнес. Особено от енергоинтензивния бизнес, който основно генерира износа. Там не можеш да прехвърлиш тази тежест на клиента, тъй като това са борсови предимно стоки. Там или участваш на тези цени, или излизаш от пазара. А за вътрешния пазар това ще доведе до инфлация, поне 4-5%, тъй като са натоварени най-бързо оборотните стоки от това повишение. Тоест това ще е първият най-пряк резултат. Да. 4-5% в основните стоки за всички нас потребители. Така, въпросът е какво може да се направи в това положение. Само преди това да ви попитам, понеже казахте, че получават предложения ваши колеги от бизнес средите, сигурно ли е обаче или просто се тества нагласата? Това са предложения, които те са с едномесечно предизвестие. Те или тоест могат от февруари, да приемат новите сметки. Да, или могат да ги приемат и да се съгласат на новите цени, или да ги откажат, което означава, че това се счита за едномесечно предизвестие. Въпросът е, че те трябва да търсят други доставчици, които може би на същата цена ще предлагат. Първата мярка, която беше приета, смятаме, че това е верен ход. Това е задължението всички производители да продават своята енергия на борсата, на независимата енергийна борса. Това е мястото, което гарантира най-висока степен на прозрачност, а също и осигурява ликвидност на борсата, тъй като до момента малки количества се продава там, което изкуствено повишава цената. Търговците на ток, нали, те са важна част от веригата, на доставка, те твърдят, че производителите не сключват с тях дългосрочни договори, с което повишава техния риск да изпълнят своите задължения по сключени договори с своите клиенти, което ги кара да вдигат цените. Да си начисляват такси в тази категория, така? Да, самите производители също имат определени нужди, но в крайна сметка тези по-високи цени се поемат от крайните клиенти, а всъщност и това води до тези очаквани негативни последици. Затова задължението за продажба на всичките количества на борсата смятаме, че ще бъде един верен ход в нормализиране на състоянието и осигуряване на тази прозрачност. Приеха се и промени в правилата за
търговия по дългосрочните договори на борсата, което включваше намаление на гаранциите за участниците, това е много важно. Но от друга страна пък там остават още стъпки, които да се направят, като примерно изграждането на клиринговата къща, тъй като в момента възможността на продавачите, а това са три държавни компании, АЕЦ, ТЕЦ Марица Изток 2 и по-малко НЕК, да ограничава кръга на участниците в търговете, когато предоставя такива количества, всъщност води до намаляване на конкуренцията, липса на състезателност, а оттам и минира възможността за получаване на най-добра цена и за продавач, и за купувач. Но това е стъпка във вярната посока. Промяната на тези правила ще влезат в сила от 9 януари тази година, така че очакваме и техният ефект. Но кардиналното решение за борсата, стъпка, която още не е извървяна, това е изграждането на клирингова къща, което да повиши доверието между участниците на борсата, да гарантира на продавачите платежоспособността на участниците и разплащането между тях. До тогава ние съветваме нашите, докато се нормализират нещата, ние съветваме нашите членове, това са над 50 000 фирми, които са на свободния пазар вече, да преценят и да вземат, в зависимост от това, което им се предлага като цена от доставчиците, да излезат на регулирания. Тоест да се върнат, не да излязат, да се върнат на регулирания пазар. Имате такова предпоръчение на всички представителни организации в бизнес сектора. Ама интересно се получава, защото такова желание имаше за свободната търговия. Това е парадоксално, да. Това е парадокс. Сега излизате с призив да се връщате обратно. Предприехме толкова мерки за излизане на свободния пазар, тъй като това е верният път, там се получават най-добрите цени, най-добра гъвкавост, прозрачност и така нататък. Парадоксалното е това, че сега всъщност цените на регулирания пазар са по-ниски от тези на свободния пазар. Тоест, цените имаше предупреждение, че първоначално ще бъде такава реакцията. Но такива скокове са недопустими. Това е необяснимо и затова дискутираме и предлагаме тези мерки. Така че поне до юни тези става въпрос за ниско напрежение. Потребителите, наши членове, да се върнат всъщност, не да излезат, да се върнат на регулирания пазар, тъй като там цените са 76 лева на мегават час, те са фиксирани, имаме уверението на КЕВР, че те няма да бъдат променени до юни. А по-нататък вече... Има стъпки. Вие сте предупредили хората от бизнеса как да реагират с това ваше решение. В крайна сметка обаче разбирам, че сте готови и на по-радикални действия, протестни. Интересното тук е, че като че ли в един от малкото случаи сте от едната страна с синдикатите, те също са склонни да ви подкрепят в тази посока. Да. Проблема с цената на тока вълнува еднакво и синдикати и работодатели. И тук мисля, че имаме единодушие, така че има и настройка за съвместни така инициативи, включително и протестни действия. Вече имаме и опит от такива прояви, бяха също съвместни заедно с синдикатите. Но в момента нека да видим какво ще е влиянието на тези мерки. Очакваме и допълнителни мерки, свързани с функционирането на борсата, тъй като самия факт, че това е борса, не гарантира абсолютна прозрачност, абсолютна липса на пазарни спекулации. Виждате, че тази енергийна борса няма орган, който да я наблюдава, както е примерно фондовата борса, има комисия за финансов надзор. Така че самия факт, че това е борса, трябва допълнителен контрол по отношение на липса на спекулации по-нататък. До кога очаквате развитие по въпроса и евентуално предприемане на тези протестни мерки, ако се стигне до там, разбира се, от ваша страна? И нека да влезат новите правила. Сега от 9-ти вторник фактически се... фондовата борса и нека да видим техният ефект, тъй като се оказва, че нашите първоначални така смущения и предположения бяха, че производителите предлагат по-малки количества на пазара, което изкуствено повишава цената. Оказва се, че те предлагат същите количества, както и преди. Даже в някои случаи НЕК губи, остава непродадена ежедневно енергия, да кажем от 50 до 350 мегавата. Така че въпрос на организация,
което всъщност ще доведе до успокояване и стабилизиране. Това са нашите надежди. Поне някой на в момента се опитва да реализира сериозна печалба, може би. По някакъв начин. Добре, само да уточним, защото това пък е важно за голяма част от зрителите, пак ги връщам към конкретните ефекти. Казахте някъде около 4-5-6% ръст в стоките. Можем ли да посочим конкретни стоки, които биха имали такъв скок в цената си? Вижте, в крайния случай при 60% увеличение на тази важна суровина ел-енергия, ако ел-енергията ви е примерно само 5% в себестойността, това означава, че имате 3% веднага увеличение на себестойността. И това са стоки като хляб, мляко и най-жизнено така необходимите стоки. Тоест, те неизбежно ще се отразят в кошницата и оттам в инфлацията. Но по отношение на другия бизнес, ние го наричаме така базовия бизнес, да кажем металургия, стъкларска промишленост, шивашка промишленост и така нататък, там електроенергията е много по-голяма част от себестойността, което означава, че неминуемо това ще доведе до свиване на пазара, съкращаване с цел да се запази това, което може да просъществува при тези високи цени. Все пак да се поддържат някакви конкурентни цени в крайна сметка. Остава ни малко време, искаме и се да обърнем внимание и на другият въпрос. Въпроса с кадрите, който си остава и през 2018. Ще продължава да намалява безработицата, обаче имате сериозен проблем и с кадрите. Споменава се пак дори за виетнамски работници. Знаем обаче, че преди години имахме проблем в тая посока. Сега пак ли се връщаме към такъв момент? И другото, важното, не е ли пък време да помислите за някаква сериозна стратегия да си върнем някои от добрите ни кадри, които са в чужбина? Това звучи добре. Да върнем, тъй като това са, така да ги наречем, част от мозъците, които са навън. Те са оценени там. Но това е много трудно. Като пожелание е добре, но сами разбирате, че когато там ви предлагат заплати, които са в пъти, много пъти, по-високи от тези, които са в момента, даже и да повишим заплатите, тази посока ще си остане на миграция от България към Запад. Забележете, че там пък от Западна Европа винаги миграцията към САЩ, към Канада, където са още по-високи заплатите. Така че ние трябва да компенсираме тази липса, това изтичане на кадри с страни, в които условията или заплащането е по-ниско. Виетнам вариант ли? България, не съм запознат с това какви са заплащанията там, но аз лично имам добри впечатления от това, което виетнамските работници даваха тук в строителството. Те бяха перфектни и като шпакловчици, и като строители. Така че не изключвам и тази възможност, но все пак ударението е върху тези страни, които са с по-близка култура до нас, които са и по-близко до нас. Така че да може да заменим, ние сме достатъчно привлекателна страна за тези страни по отношение на заплащането. Така че да говорим, че ще върнем българите, разбира се, някои се връщат, вече има някои сектори, които дават съизмерими заплати с тези в щатите, ако вземем и покупателната способност, условията на живот даже тук са съпоставими и по-високи от тези, които са там. Така че този процес върви, но не трябва да разчитаме на него, че той ще запълни тази дупка. След като изтичат, това е обективен процес, кадри, трябва да се заместват с други. Добре, нямаме повече време. В крайна сметка да ви пожелаем успешна и 2018-та и дано една голяма част от тези предизвикателства надяваме да намерят своето разрешение. Да, надяваме се. Благодаря ви, че ни гостувахте. Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камера. Така ще завършим за днес. Така завършва и срещата ни за тази седмица. От утре сте с Неда Василева. Ние ще бъдем отново заедно в понеделник. Хубави успешни дни. Идват и нови празници, така че можете отново да им се отдадете. Хубав и успешен ден от мен. Довиждане.